сега с една от моите нови песни, която записах преди месец. Тя е по текст и музика на Валентина Ценова, аранжимент на Златко Станоев Бурен Трън. Казва се "До мен си била". До мен си била. До мен си била, аз не съм разбрал. През всичките тези години до мен си била. И тайно до мен си купняла. Аз къде съм бил и как не съм открил, че любовта до мен се е свила. Толкова блага си, като зърна, толкова чиста си, като сълза, толкова ранима и така неустоима, когато си влюбена. Oh yeah! С какво съм заслужил такава любов? Що аз съм понял поруга на вятъра, а ти си ме чакала, защо си търпяла?